Уважаеми колеги, почитаеми гости, добре дошли на поредната сбирка на студио Дерби. Удоволствие за мен да ви представя днешните участници в дискусията. Сред футболните хора, те са познати лица. Може би малко по-познат е господин Костадинов, заради това, че по-често участва в такива форуми, но пък Александър Юрданов, дългогодишен треньор, методист, футболен специалист, който се занимава с детско-юношески футбол повече от 32 години. 37 ще стане. 37 с предишните, преди да започне, преди да се познаваме начин. Между 85-та да. Са 37 години. Се занимава с детско-юношески футбол. На Българска армия доскоро го познаваха и кучетата. Особено това към доцента, което хапе, ако идеш към вляво от слябото. Да, слябото куче. И това го познава на Христо Запрянов доцента. Човек с изключителна експертиза по отношение на българския футбол, с подрастващи. А с господин Костадинов няма да си говорим за трансфери този път, а пък ще си говорим за една концепция или насоки, или както искате може да е кръстим. Тъй като футболният шампионат спира за две седмици заради участие на националните отбори. Така малко покрай ушите на запалянковците премина този, според мен, доста сериозен труд, който е хвърлял един колектив, чийто представител е господин Костадинов, по отношение за насоки за развитие и така промяна на с оглед на ситуацията в България, на структурата на и организация на футболните първенства и турнири в България. Сега ние като кажем промяна, обикновено говорим за разни модели, шведски, белгийски. Тук не говорим за формата на първенството в елитната група, който също е, може да се обсъжда, разбира се, но колектива и така хората, силно да не кажем колектив, хората, които са положили, това е доста сериозен труд, искат да предложат на вниманието на футболната ни общественост една така децентрализация, бих я нарекал, и оптимизация на футболния процес, като се променят някои неща в българския футбол. Но за това аз мисля, че трябва да дам думата на господин Костадинов, който да така труда е сигурно 20 страници. Като го четох, нямаше така, не си спомням колко беше, но доста сериозен господин Костадинов, но така да започнем с обективните фактори в това, че българското население е променило както бройката си, така и концентрацията си от едни населени места към други. Добър ден, да. Значи ние, тази неформална група, която координирах аз и която работеше и се създаваше по моя инициатива, едни близък и други излизах, използвахме експерти от различни области, включително експерти на банково дело, един изключително интересен млад ум, какъвто е, например, Живко Роев от Варна, който работеше в Националната банка, който е правил най-интересните икономически материали, говоря за учебници, книги и трудове в областта на икономиката с изключителен ум в онази част, която ни трябва да обосновем две опорни точки. Най-напред. Всичко започва от демографията. Затова ние не можехме да го направим места добре за 20 страници. Ако въпрос за труда, т.е. стотици страници. Това е една есенция, която да предложим на вниманието на публиката да знае. Не говорим за децентрализация, точно обратното, говорим за концентрирана централизация с ум и пренастройка в променената обстановка. Проследяването на демографските процеси на днес изключително конкретно. Мен аз се занимавах изцяло с демографските въпроси. Използвах изцяло информацията на Националния статистически институт. Не съм правил опити да открия генерална тълна. И имаше една тенденция, която тя беше ясна и устойчива,
това е за концентрацията на населението в малките по-големите градове, тъй като в България и в момента 74% от населението е градско. То е концентрирано в градовете. Но ако забелязахме една устойчивост в поведението между 2008 и 2018 година, в която България сравнително устойчиво стоеше демографски и в време, в което в тези 10 години загуби 144 000 души население, сред които, разбира се, не са емигранти, масово да има и починали хора, да има и родени деца и така нататък. Нещата след 18-та стават критични и трябва да бъдем много така динамични и творчески настроени, защото за да не вкарвам много цифри в информацията и да объркам хората, които биха се заинтересували, ще ви дам само двете опорни точки. През 2020 година България с население внимателно 6 милиона 819 хиляди. На преброяването декември 21, т.е. една година по-късно, България 6 милиона 520 хиляди. Имаме загуба от 299 хиляди души, като тук няма починали само. Най-тежката 20-та, за която говорим, е, че уж пандемията е причина за високата смъртност, тя е 124 хиляди малко. Всъщност става дума за над 30 хиляди, които са над 85 години. Става дума за над 20 хиляди, които са над 80-85 години. Над 20 хиляди, които са от 75 до 80 години. И ще отида до 86 хиляди, които са над 75 години. Да се сходи един естествен процес. Значи, тя все още не е отчетена и добре анализирана през първа година, но гледна точка на преброяването е направена. Това означава, че при родени 59 хиляди и малко деца и починали 125 хиляди, означава, че отрицателният баланс е 65 хиляди. А ние сме загубили 299, нека да смъртваме по-лесно да са 300. 235 хиляди само за една година вече ги има. Те са напуснали държавата. Още две цифри, които са три, които са много важни, защото ще говорим за подбори и това, което е особено в частта на САЩ. В първи клас, в тази учебна година, 22-22, влезнаха цяла България 58 000 и малко деца. Това са децата родени през 14-та. През 14-та са родени 66 000 и малко. 8 000 деца ги няма. Това означава, че ако приемем хипотезата, че някакво социално, економически, етнически, каквито и да културно и всякакви причини отсъства от училище в първи клас, трече това са 1000 лепест, нека са 2000. Но 6 000 ги няма. Те са с родителите си, вероятно с братчетата и сестричета си някъде другаде. Бургас, ето това е последната цифра, Бургас учита тази учебна година бум на първокласници. 2000 човека в Бургас. Но Бургас е 210 000 град по последното преброяване. Извинявам, 2000 е под 1%. И ако направим една елементарна алгебрична сметка и приемем тази 2000 за приемлива. Те са бума на Бургас, че излезе, че населението до 12 до 18 годишна възраст е в критично младсинство. И при цялото това обстоятелство, ние трябва да подберем деца за спорт, не за футбол. Последно. При рождаемо спрямо да бъдем 59 000 нещо, нека са 60. Нека да е по-лесничко. 10 до 15%. Без никаква грешка по същество, може да ги разделим на две, на момиченца и момиченца. Да. Значи отдавна вече доказвам, че със спорт се занимават около 3% от момиченцата. Сметката е много елементарна. На 15 000, много елементарна. Остават едни 30 000 момиченца. Гарантирам, могат да се заложат, да заложа собственото си здраве, не че това е толкова добро, че 50% от тях можем директно да ги опишем, те никога няма да се занимават със спорт, не с високо спортно място. Ще ни останат едни между 10 и 15 хиляди деца, които трябва да изберат за всички спортове в България, не само за футбол, и в тях да видим някъде зрънцето, което да произведе високо спортно майсторство. И финално, за да продължим нататък по-спокойно, финал за информация на хората да знаят. Преди промяната на политическа система в България, поради централизираното устройство на спорта, ежедневно, всеки ден, в 48 спорта в Обединен спортен клуб ЦСКА тренират
около 15 000 състезатели. Приблизително толкова и в Левски. Информацията ми е от житейския ми шанс дълго да контактувам и събирам ум от две светила, които бяха изключително приятели, изключително приятели помежду си и се управлявали в двата клуба. Това се развива с Стоян Крано беше на планет и Мишо Николаш беше на планет. И това е основата, върху която съдно. Ние не сме предлагали концепции, ние сме предложили обосновка за промяна. Оттам отиваме към икономическите обстоятелства, ако и това да изяснаме в две изречени. В България няма икономически обстоятелства за инвестиции в футбол. При 60 милиарда брутен вътрешен продукт, разпределен на всеки от населението, получаваме една сума от около 1500 лева на месец. Хайде да видим тогава къде да ги разпределим. Те не са 1500, защото са 15-16 хиляди на година и са по-малко. Хайде да видим след тогава, като ги отчисляваме в бюджета, точно по кои пера ще отидат и как да развиват социалните системи и да помагат в спорта като част от социалната политика и здравната, защото спорта, конкретно не само футбола, има пряко, директно и невъзможно директно дори за логиката на хората, които не го разбират, отношението на общественото здраве, съответно и разходите на здравната каса, физическо и психическо. Право пропорционална е връзката. Връзката е директна, без никакви условности. И тя е директно не само Министерство на образованието, тя е директно и с регионалното министерство, социалното министерство, Министерство на финансите и всичко това е въпрос на едно общество, което обаче не знам кой ще измоделира на национално ниво, да имам точка политическите деятели в държавата. Защото ние, именно поради това, внасяме, значи тези, които си показахме лицата, сме част от една много голяма. И нарочно във времето търсих хората от различните нива и региони. От областна група, умни хора, които могат да проанализират като един страхотен ум Станомир Стойков от Сливен. Той управлява клуба в областна група. Един Деян Йорданов в Руси, който се появи момче на 26-7 години, когато Дунав фалира и се срина. И той успя да го овладее, да го изчисти дълго. И това момче на извинение, което той те първо има да развива капацитет, т.е. с уникален капацитет, защото изобщо не си е харчил парите на празно, когато го е пращал да учи най-напред програмиране, след това и бизнес. Или хора, които са изцяло от футбола, като Васил Ивански, който се занимава на детски футбол, всички го познаваме. Васко може да е вкарвал някои идеи, които да мотивира на по-различен начин, но той е прави директен и когато има директни хора, има как да си кажеш нещата. Говоря за лицата, които сме се появили. А иначе ние с футболна съюз във време. Говоря особено последни две години, защото януари 20-та започнах този процес като външни хора, които нямат нищо общо с оперативната работа всеки ден. Говоря оперативната работа детско с футбол, проанализираме. 27-та година за първи път обсъдихме в един комплекс край околовръзното създаването на елитни групи и общински групи. Докладчик тогава бях аз. По заявка на комисия детско-юнски футбол. И тогава обосновах, че няма никакво основание да създаваме елитна група до 19. Тя е прочетена група, която не бива да се стои, тъй като ние на 17, ако не знаем какво ще се случва с едни състезатели като развитие, значи няма никакви в оценката и прогноза. Да. И поради това, и почивайки на външен опит, който наблюдаваме много години, 15 години наблюдавам собствената си идея, че е вярна. Тогава се спомня много добре, че покойния Върбуцка ме подкрепи. Икономическата обосновка тогава е актуална и днес. Затова предлагаме нещо, което в развитите страни, включително държавата европейски шампион, е така. Да създадем елитна група до 18 и да елиминираме групата до 17. То обаче, в нея, във всеки матч, да има минимум 3 до 17. И те не могат да бъдат сменени по никакви спортни причини, минимум едно полувреме. Ако се получи медицинска причина и това не може да продължи, тогава ще трябва да вземе решение, не може да насилваме да една съща възраст, защото може да няма да бе и така. 19-та елиминираме, за да освободим бюджет. Това предлага. За да освободим бюджет на клубовете, да не ги натоварваме с допълнителни без това в критичната икономическа среда, в която се намира.
защото тя е национална лига. Дали харчиш в Б група или в елитната група, ти единствено не плащаш заплати на тези деца в елитната група. Другия разход е същия. Оттам освобождаваме обаче на регионален принцип. Предлагаме създаването на трета линия на професионалните клубове и задължаваме елитните професионални клубове да създадат дублиращи отбори, които не играят в дублираща лига, а играят в трета линия на професионалните клубове, където ще покараме и други клубове, които си мъжки състави. И именно поради този сблъсък няма да ги ограничим във възраст от 21 или 23, както мислихме в началото, но ще ги задължиме да има минимум 3 или 2, зависи как се реши. И може изобщо да не се приеме до 19. Защото все още квалификациите на националните отбори върват на 17 на 19. Но УЕФА обсъжда този въпрос и то не от вчера. Това е информация от избора, няма условности в това дали е така. Да направи именно също. Да елиминира квалификацията до 17, да направи квалификации до 18. Защото те установиха, че с шампионатите до 19, когато дойде световното до 20, много от тези деца вече са отишли на 22, на 23 и се получава едно смесване, което е не за основа. В същото време ние не увеличаваме разходи, дори го оптимизираме и свиваме, защото имаше една версия преди да проучиме демографията, да го направим северна под Бейгруп, тя да речем професионална север, професионална юг. Обаче, или изток или запад. Обаче, но то не може вече да е или, защото Южна България е с два пъти и малко повече население от северната. Горе имаме 2 милиона и нещо, долу са 4 милиона и нещо и той 2 и малко пъти повече. Няма баланс, ние търсим баланса, за да го подберем и децата и ги развият. Затова ние финално го предлагаме да е изток-запад, където в зависимост от движението на 2-3 области, като Старозагорската или правихме разигравания на Търновската и Габровската, Търновската и Габровската останаха на запад, Старозагорска логично си остава на изток, и се получи един баланс, който се разминава с около 200 000 човека. Не, значи балансирано. В същото време, те няма да се движат по диагонал от Кромовград до Видин. Да. Нали? Това се ще движат от Видин до Петрич. Ще Видин до Петрич. Първата идея беше да не се прескаче Стара Планина. Нали, това беше идеята, но като той е дисбаланс, той ражда нещо друго. Между другото, се една само скоба. Точно поради дисбаланса, клубът от Северна България правиха едни срещи работни помежду си с идеята да създадат едно сдружение на клубът от Северна България, за да могат да се обединят по някакъв начин, да си помогнат в включително общественото обезпечаването, защото те са в недобре поставена среда. Те играят с отбори, които нямат добър спортивен стандарт, те нямат конкурентност. А нашата задача, която си поставим с това, не е да се правим на интересни, а да дигнем качеството на състезанието. Защото ако приемаме, че Локомотив София отиде да играе с Локомотив трябва да бъде в една такава подлига, мисля, че няма да е едно и също на тези момчета от Локомотив София, дали ще загубят Локомотив Дрянова. И обратното в Локомотив Дрянова, ако има момче, което сме пропуснали, ние ще го видим и то ще го видим директно. Обратното, ако са дублираща лига, упражнение, което сме играли отдавна, и той може да го потвърди Сашо като от опита си, състезателите се познават. Ние всички, които сме занимавали спорт, знаем много добре, че на терена не може да изложиш никого. Всеки знае другия какво може. И в дублиращи групата, като се огледат, те виждат тези, които са си отишли. И си доиграват. Но когато им дадеш донос, им дадеш донос да слизат и от първи отбор да играят. Това е и много важно финал в това, този тип предложение, да не се поставя въпроса за задължителни трудови договори в третата линия на професионалните клубове. Защото според мен, пък и не само според мен в този континент, не формата на договора определя професионалното качество. Защото нали, в дискусията, които сме водили с Фудна Сюсна, да си кажа, това не е първа поява или връчваме нещо там, дето ви файлове, дето ви това, защото всичко сме дали. Коментирали сме и тогава съм задал въпрос. Кое прави статута на втора лига професионален? Та е изискана за 4 трудови договора. Значи, кое ще промени, ако ние направим третата линия, ако я направим? Или има една друга версия, която я чувам и най-вероятно тия дни обсъжданията ще го направим, защото ще има обсъждания тия дни. Има една идея, третата лига, но аз това поне на мен не ми харесва, не ми е добре. В третата лига да може да, сегашните зони, да може да
да слизат по-млади до 21 или до 23 от първите отбори, без ограничение, независимо че аматьорска лига, за да може да се играе. Нас ни интересува дигане на качеството на състезанието и даване на възможност на националните селекционери да избират по-добри деца, по-добри състезатели, които да се подготвят. Много важно е за мен да спрем за мен това е невярна практика, да се искат пари от трите клуба, които имат в момента дублиращи отбори в Б-група и те да плащат 50 000 такса, за това, че поддържат млади български момчета в матча, в състезанието. А в крайна сметка всички тия емоции, които се случват заради национално. Провокацията, която беше направена в матча срещу Англия, беше невъзможно, ако това се случва между моето село отбора Ураган 33 и бившия Петър Костов Бутан. Да, няма как да се случи там, колко и да провокираш, никой няма обърне внимание. Но националните отбори губиш от Англия. Ние сме си губили перманентно от Англия, общо взето, като изключим два равни мача на цялата. Срещи един, който е бил на армията. Директно Пръджор тогава вкара. Така че, след като има такава провокация, нека първо да погледнем какъв ни е подбор. Още веднъж да го кажем, не знам кой е го усвоил за този отбор. Между 10 и 15 хиляди деца са всички спорта. Финал. Наистина финал. Не видим продължава, какво сега се включва. Вчера завърши световното първенство по лека атлетика. Да. Огромна болка. Огромна. Имаме точно един състезател. И не защото не искаме да правим, а защото в леката атлетика има ясни мерки. Там няма субективизъм. Има време, има разстояние, има височина, има дължина. Сантиметри. И са зададени нормативите, които от началото на 21-а до началото на 22-а трябва да бъдат покрити. И ние сме ги покрили. Тоест ние не сме създали условия за развитие. В същото време най-бедната община в България на републиканско за юноши, където дори гуменки нямат децата, се явяват на републиканско първо, второ, трето и четвърто место на копие е оттам. Значи има материал. Няма какво да работи. А сега всички президента на Европейската федерация по лека атлетика, това не е отклонено. Това е по същество, защото според мен ние, когато говорим за тези демократски въпроси, които само вметнах, трябва да говорим за всички спорта. Ние трябва да вървим заедно, защото сме ограничени. За да намерим къде е зърното за високо спортно място. Ние заедно. Та видите ли, президента на Европейската федерация по лека атлетика, който е българин, трябва да ни решава въпросите в лека атлетика. Докато тук е тръгнал да обикаляме. Само че тук има хора, които са на място. И е въпрос и на национална отговорна политика. В България имаме точно едно място, което отговаря изцяло на изискванията на ЕАФ. Не по качество на мястото, а по изисквания за писта за хранене и писта за стезане. Това е следно. Защото тя не трябва да стои на повече от 10. Тук е момента само да вметнем, че вярно имаме един състезател на висок скок, но пък имаме и един на българин, който се окичи с златото на неговата състезателка, нашия приятел и Георги Помашки, неговата състезателка, на скок, на дълъг скок за... и на троен скок. Троен скок, не за Мари. Да, не, преди говоря сега, Георги Помашки в Гърция, там... Да. Георги Помашки, знаеш го от време, но бяхме в една група, ако си спомняш. Я влезте в елементарните територии, ние са всички обичат да гугълват. Да гугълват. Включително, когато се отправят някакви такива генерални обвинения. В случая без обвинение. Гугълнете леката атлетика и ще видите, че българската лека атлетика информацията в там най-използваната направете, и дори хората, които в момента ни гледат, слушайте го направят сега, докато си говориме, и вие ще видите, че вътре няма Георги Димитров. Да. Аз не мога да Георги Димитров. Разбирате ли? Аз съм уренян. Аз съм уклонемяван. Това е все едно уклонява Дмитър Пенев утре в информация за футбол. Създал е Ранка Донка, която 5 пъти сменя световния рекорд. Създал Светла Димитрова, с която нали, се ожениха на Хърди. Това е безумие, това сме ние. Но в следващия момент всеки ще ни обяснява как трябва да имаме високо майсто. Ще сочиме с пръст, който не си е свършил работа. А всичко започва от демографията и комисията. Има хора, които искат работа. И работа. Михаил Иванов. Фърляме топката при специалистите. Благодаря.
подсказвам. То, като отива в специалистите, много хора с лицензии, много хора постоянно ходят на курсове и не виждаме нито един треньор, който да открие диаманта и да го пласира в ЦСКА, Левски, Ботев, Локо Плодив и така нататък. Последните мачове, ето вчера, да речем, в Ботев Плодив имаше 4 българи, а в ЦСКА София имаше 1 българ. И след това влезе още един. Има ли нужда от промяна, колко да е тя? Докъде сте съгласен с тези предложения за оптимизиране на работата при откриване, селектиране, лансиране и отглеждане на тези таланти за бъдеще? Първо, добър ден на всички, добър ден на уважаемите колеги, които са тук, с които се познавам много отдавна и сме в много добри отношения. Искам да кажа, че от известно време, вече не мога да съм треньор, което се дължи на биологични, физиологични причини. Много ми липсва треньорството, много ми липсва съблекалната. Много щастлив ме правеше промиването на мозъците на децата в добрия смисъл на думата. Много ми беше приятно да виждам как израстват като хора, като футболисти. Формиране на биоглед, дай да не промираме мозъци. Даже в... Добре. От 85-та година се занимавам с детско-юношески футбол и съм се наслушал вече на какво ли не е. Винаги, когато злободневна тема е детско-юношеския футбол. Но на практика, според мен, не се прави достатъчно за развитие на детско-юношеския футбол в България. Не се обръща сериозно внимание и смятам, че има някои неща, които просто трябва да бъдат подложени на една широка дискусия от специалисти, в която широка дискусия нека да участват и така наречените ретро, защото много често напоследък чувам, че съм ретро и съм играл футбол на дървени гради и така нататък. Това не ме обижда. Но смятам, че има хора, които са дали много на детско-юношеския футбол, които могат да дадат още. Не съм против младите хора. Ами че пред очите ми в момента има доста добри специалисти, отдадени на работата, много добре се справят, много ангажирани, но просто целият този процес трябва да бъде така систематизиран. Другото нещо, което искам да кажа, че промените, които трябва да се осъществят, нали, трябва да наблюдаваме какво става в силните в този спорт страни, но механичното вкарване на техники и пренасене на тяхната методика, на техните начини на работа не бива да става механично. Значи трябва да съобразим всичките тези хубави неща и да ги въведеме спрямо в нашия футбол, да ги въведеме спрямо нашия менталитет, спрямо нашия начин на живот, да вземем дори спрямо храненето, с това, което се храним, хранителен, питейен режим, за да се получат нещата. Механичното ползване на методики от водещи страни в този спорт, за мен е доста погрешно. Значи, още повече, че ние гледаме доста далече от нас, а можем съвсем спокойно да погледнем на 300-400 км от нас страната Сърбия, Хърватия, които имат успех във футбола. Имат успех във футбола. И да видим от техния опит също да черпиме какво може да се направи така. Тук съм си... Не съм написал това нещо, което в момента ще коментирам от вчера за днес. Това нещо съм го подготвил вече година и половина, две години, като
Не казвам, че съм на 100% прав, не казвам, че аз ще реша проблем с тези предложения, с това мнение. То е препоръка, то не е предложение. Не казвам, че ще реша проблемите на детско-юношеския футбол, но искам да кажа, че съм се допитал и до млади специалисти, и до по-опитни специалисти. И следствие на тези разговори, чисто приятелски, тези неща изкристализираха и ги оформих. Даже мога да ви кажа и датата съм си записал, когато ги оформих в една систематика така, в точки, които точки мога и да ги зачита, аз си много добре ги знам, които ще ги дам като принципни предложения, върху които принципни предложения аз съм, имам и аргументите, имам и така визията, но смятам, че не е момента, когато тук може да се обсъжда това. Това според мен трябва да се обсъди на по-широка основа, на по-широк формат. Това трябва да се обсъди с хората, занимаващи се чисто с детско-юношески футбол. Все пак, няколко опорни точки да нахвърляме, къде изоставаме и къде трябва да започнем. Ние значи, трябва да започнем от някъде. Така, значи, според мен, категорично заявявам, че децата, занимаващи се с футбол, са преди всичко ученици. Значи, това нещо, че са ученици, значи, че и първенства, и турнири, и тренировъчен, всичко трябва да бъде насочено и съобразено с това нещо. Значи, първенствата, елитните първенства, моето уважение към цялата тази история, искам да ви кажа, че доста пречат на учебния процес. И ние започваме да бълваме не само недобри футболисти, ние започваме да бълваме и нискоинтелигентни, неграмотни хора. За да не се съобразяваме с училището, е възможно след 16-17 години, както казва и господин Костадинов, тогава вече детето е формирано, тогава вече специалиста може да прецени дали ще намалиме вниманието към училището и ще го насочим изключително и само към футболната дейност. Но преди тази възраст е необходимо той да присъства в учебните занятия. Втора точка. Трябва непременно да се съобразиме с икономическото състояние на нашата държава, респективно на футболните клубове в системата на България. Пак ще се обърна към моя приятел, господин Кутър. Той го засегна това много добре. Аз не бих могъл толкова академично да се изкажа по тази тема. Мога повече само да приветствам това негово предложение, тази негова обосновка, защото без това, без помощта на икономиката, без помощта на държавата, няма как да се развива спорта като цяло, в частност футбола. Много добре знаем, че спорта и културата са отражение на икономиката и това не съм го измислил аз, това са го измислили доста по-умни от мен хора и това е от време оно. В никакъв случай под шапката на Българския футболен съюз не са 7-8 клуба. Значи, икономическото състояние подпомага тези 7-8 клуба. Значи, футболен съюз трябва да се насочи, трябва да бъде с еднакво внимание, да се насочи към абсолютно всички представители на футбола, на всички клубове и трябва да се опита да им помогне. Трето, създаването и роенето на малки клубове в България. Значи, не съм против това нещо. Има в София 74 футболни школи. Да, аз не съм против това нещо. Нека да се създават. Но в повечето случаи това е пагубно за създаването на добри качествени отбори и на изграждане на добри перспективни и силни състезатели. При създаването на повече такива отбори ми прави впечатление, че комерциализма е водещото. И имам някои принципи, изградил съм си в времето на моята футболна кариера. Има три неща,
три неща, които са много важни в детско-юношеския футбол. Това е да обичаш децата, да си максимално справедлив спрямо тях и да не си пълниш дупките. Какво имам в предвид? Значи, един малък клуб има от един до двама човека, които са на добро ниво. На добро ниво. Играеме с силен противник, значи тези добрите деца ще ги сложим отзад, защото са по-добри да играят като защитници, да ни вкарат по-малко голове. Играме с слаб противник, тези деца ще ги изкараме като нападатели, защото са с добри качества да могат да вкарат повече голове. Значи от цялата тази история полза никаква. Полза никаква. Детето, според мен, младежа, детето, състезателът трябва да играе там. Там, където може да се изяви най-добре, там, където неговите качества го правят много добър и може да стане отличен футболист. Нека усилията на тези клубчета, защото не знам каква е възможността да се прекрати тяхното роене. Всъщност аз имам идея за цялата тази история и би го решил този въпрос точно за 3 до 6 месеца. Много лесно би го решил. Но пак тук ще се обърна към обосновката, която направи господин Костадинов, четох я така не е много достойно, но много внимателно. Там се говори за масов футбол, там се говори за аматьорски футбол, там се говори за високо спортно майсторство. Това нещо, пак казвам, не съм по никакъв начин против тези клубове, но те пречат за изграждането на качествени, добри състезатели. И не, че са слаби треньорите, и не, че имат вина за това нещо. Просто ако се създаде една организация, в която да се събират добри състезатели, добри състезатели, да има стойностни отбори, ще има конкуренция. Значи мачове от елитната група от 12 на 0, 8 на 0, просто не знам кой има полза от цялата тази история. Макар че в елитните групи няма такива отбори, но пък иначе е пълно с такива отбори в големите градове. Таулета, Мечета, Сантьяго Бернабело и така нататък и така нататък. И това нещо трябва да, за мен трябва да се прекрати и да се помисли по какъв начин може да диференцираме отборите, по какъв начин самите формати на първенства да може, нека, аз не съм против децата, които нямат възможности да играят, нека да играят, нека да има степенуване в цялата тази история. Друга болна за мен тема е порочната практика за мен за лесното преминаване и безпроблемното преминаване на състезатели от клуб в клуб преди 16 години. Значи, за мен не е добре да се оправдаваме постоянно с Европейския съюз, с неговите закони и наредби. Смятам, че Футболния съюз би трябвало да намери начин да компенсира, да компенсира преминаването на даден състезател от един в друг отбор. Защото имам случаи Пирин Благоевград, воден от родени 99-та, воден от Илко Христов, отивам контрола в Благоевград и играе с Симитли. След две седмици Илко ми се обажда и казва: бата Саши, знаеш какво стана? 9 човека ми взеха. Викам, как ли Илко 9 човека? Да, 9 човека ми взеха. Ами добре, хубаво, взел си 9 човека. Но тия 9 човека нямаше да бъдат взети, ако трябва да се плаща някаква компенсация. Тия 9 човека, този, който ги взима, си помисли дали да вземе 5 или да вземе 2. Сега, въпроса за компенсациите, пак ви казвам, доста сложно. Европейски съюз не съм толкова запознат, но смятам, че на клубно ниво, на клубно ниво, Футболния съюз може да задължи клубовете да изплащат веднага след преминаване на състезателя, да изплащат някаква компенсация на този отбор, който е готвил до този момент този състезател.
Защо? Защо да не се намери форма това нещо да се случи? И тогава, когато се случи това нещо, ще има и по-сериозна конкуренция между отборите. Едно е да се вземат на един отбор примерно 2 деца, друго е да се вземат 9 деца. И тогава вече в тази конкуренция, смятам, че ще се направи крачка в развитието на напред. Друг въпрос е мониторинга върху клубовете, работата на клуба, планомерност, спазване на основни принципи, спазване на работата с младите състезатели. Това нещо трябва да се наблюдава. Мониторинг върху треньорската школа. Не е възможно, треньорите не са виновни, младите треньори. Пак ви казвам, че аз не съм против тях. Аз съм бил млад и също съм се учил, също съм израствал и така, но трябва да се помисли за адекватно възнаграждение на хората, които работят в детско-юношеския футбол. Защо казвам това? Защото млади момчета, те са със семейства. Той идва, тренира. Децата са още на терена, той вече е в колата и заминава, защото трябва да отиде на друга работа. И кой страда от цялата тази история? И страдат децата. Примерно, взимаме, нали, говорим само за силните на запад футболни отбори. Взимаме едно упражнение. Значи той, ако не бърза за другата работа, това упражнение, ако не се е получило, ако е успял да види, той ще го промени, ще го пригоди към възможностите на дечицата и на състезателите. След това има систематика в изграждането на футболисти в България, което също много ме безпокои. Значи имаме в детска възраст имаме обучение, в младша възраст имаме затвърждаване, в старша възраст имаме усъвършенстване. Това са постулати, които трябва да се спазват. Не може да прескачаме от възраст в възраст, кога е готов, кога не е готов и така нататък. И смятам, че тук е точно така разковничето, кога един състезател трябва да отива нагоре, кога не трябва да отива. И тук малко не съм съгласен с това административно задължение на футболния съюз, да в този отбор трябва да играят 4 човека до 17 или трябва да играе един човек. Значи искам да ви кажа, ако се реши въпроса с чужденците, защото за мен това е голям проблем, също много лесно може да се разреши този въпрос, стига да имат волята, нали, и да се съобразят с по-малките отбори, власти имащите. Значи движението на състезатели, и давам пример, в септември много силен набор, много силен, 2003 година. И те играха, 6 деца играха в 3 възрасти, те не имаха тренировъчен процес. Имаше постоянно някакво движение. Ма състезателът, когато е добър, кой треньор няма да го вземе? Кой треньор няма да вземе 17 годишен човек, подготвен физически, подготвен технически, тактически и подготвен и психологически, говоря за 4-те страни на подготовката на футболиста, като четвъртата страна, психологическата, е тотално занемарена, а човешкият мозък е малко, така съм по-емоционален, човешкият мозък е необятно пространство. Смятам, че точно там, ако се насочат усилията, ежеседмично, ежедневно, ще излезат нещата. И тези дечица, които се развиват, те, пак ви казвам, който има качества и който с който се работи добре и който е подготвен, както казах по тези три основни страни, той неминуемо ще отиде в отбора. Но не можеш ти да разчиташ на 20 чужденци. 22 чужденци и да българските футболисти да са някакъв пълнеж. Нямам нищо против. Отборите, които имат възможност, нека да си взимат
Но като взимат футболисти, да взимат такива футболисти, които да дигат нивото. Които, покрай които да се учат нашите млади футболисти. А когато има някаква бариера за взимане на чуждестранни футболисти, тогава няма как да не влизат наши млади футболисти. И тук давам пример с един състезател, защото както с детско-юношески футбол, се занимавах малко и с мъжки футбол. И този състезател се казва Константин Янчев. Значи той игра в Лас Палмас, игра с Стоичков, Любе. И имах щастието да съм за кратко треньор на този човек. Той беше мехлем за младия футболист. Мехлем. Едно, че беше уникално добър футболист за мене. Другото е, че отношението към младите футболисти беше невероятно. При него няма как да не повишаваш възможностите си, качествата си и така нататък и така нататък. Треньорската школа. Там трябва също за мен да се видят как се отнешат. Сега, в интерес на истината, имам така наблюденията, че в момента са раздвижени нещата към добро. Без да искам, погледнах няколко конспекта на хора, които в момента се готват. Просто така случайно ги погледнах. Казвам ви, че меко казвам, не стоят добре нещата. Но, пак ви казвам, сега чувам, че се прави нещо, даже виждам, че се прави нещо, което за мен е много правилно. Значи трябва да има контрол върху развитието на тези футболисти. И треньори. Точно и треньори имах, по-точно имах и треньори преди. И в заключение искам да кажа, че това са си мои мисли. Това са... На базата на професионалния ти опит. Да, и не само на това. До ден днешен се опитвам да преглеждам някаква литература на водещите страни. Опитвам се да пречупа всичко това през призмата на нашата действителност, пак казвам. Искам да се върнат времената, когато хората отиваха с радост на матч и се връщаха щастливи. И сега чувам и чета някои неща, примерно, ма ние играхме на 30 хиляди. Вие играхте за героите от 94-та, вие играхте на 30 хиляди, но преди вас играхме и съм бил на матчове по 75 хиляди. Нали? Това беше константна величина. Така че много бих искал ние 70 хиляди, 30 хиляди, не знам дали ще достигнем тази бройка, но много бих искал да се увеличи броя на зрителите, защото или по-точно казано феновете, защото тази игра е за феновете. Тя е за феновете. Друго само, което искам да вметна, без материална база, без ясни правила, без ясни наредби, които важат за абсолютно всички, нали? И без любов, отдаденост, ангажираност на треньорите, много трудно ще оправим нещата. Много трудно. Това за мен е болка. Както искате го разбирате, може да ви е като клише, може да смятате, че сега се права на много важен и така нататък. Не е точната дума много важен, но е голяма болка е детско-юношеския футбол за мен. Голяма болка. Защото казвам, в България са се раждали деца, добри футболисти и продължават да се раждат и съм сигурен, че ще се раждат. Въпросът е само да създадем предпоставки за тяхното развитие, да спреме, да махнем тази огромна пропаст между юношеския футбол и мъжкия футбол. И за да завърша, ще се върна малко. Чувам,
трябва да оправим спортните училища. Трябва да възстановим училищния футбол. Ами хора, искам да ви кажа, че и спортните училища си съществуват, и училищния футбол си съществува. И сега ви казвам, преди 2 години бях на финална четворка в Долна баня. Играха отбора на Румен Байчев, Ботев, фактически те са спортно училище. Играха финал с отбора на Ловеч, спортно училище. В този финал аз видях Митков, който в момента е в Лески, 2005 година. Видях Стефан Трайков. Видях доста деца. На Стефан Трайков си на... на... от Бургас е един човек. Да, доведен си им има. Да. Строк има в момента, да. Промче. И така. Така че съществува си училищния футбол. Просто трябва да се организира, да се популяризира. И най-важното нещо, на тази финална четворка е хубаво да има и хора от футболен съюз, които да наградат победителите. А не да не търсят по трибуните. Ако обичаш да им дадеш купата, че няма кой. Кой съм аз? Познаваме организатора на турнира. Много мога да дискутирам по темата. Аз се надявам, само че... Да. Много мога да дискутирам по темата детско-юношески футбол. Да ви кажа. Малко... винаги съм бил по-приказлив, по-остричък. Казвал съм нещата такива, каквито ги виждам. Не случайно съм постоянно уволняван, гонен, преследван и така нататък. Но това не ме притеснява. И каквото мога, ще се опитам да помогна. Значи, дали мога или не мога, не съм аз човека, който ще каже. Има хора, които по-умни от мене, по-можещи хора, които ще определят това, дали имам някаква заслуга, дали нямам, дали съм направил някаква крачка в развитието на някакви момчета, състезатели под мое ръководство и така нататък, и така нататък. Извинявам се, ако съм отдал повече време. Напротив, тук само искам да... Господин Костадинов, какво пречи в футболния съюз, освен на такива форуми, в които хора, обичащи и милеещи за развитието на българския футбол, да се опитват да го оптимизират, да се бъдат на едно такова национално съвещание хора с професионален опит и в крайна сметка не само да ги съберат, след това най-добрите неща просто да променят и да кажат: ето, събраха се и решиха това и това. Отговорно ти на този въпрос, ще се върна на някои теми, които Сашо засегна. Освен това, преди това му кажа, защото той казва да не си помислят хората, че се прави на важен. Сашо е много важен. С огромния си опит и най-важното, Сашо има съпоставимост за това какво сме загубили. Така че, дори да не бъдат приятни мислите, но трябва да ви чува. Благодаря за което. За мен. Бедственият проблем на българския футболен съюз е, че години наред работи тихо. След като хората са свикнали да чуват много шум, трябва да им дадеш шум. Самият ти въпрос е абсолютно неверен. Такива обсъждания така. Не искам да отнемам функциите на централата и за утрешния ден, защото утре предстои много сериозно. Те самите ходят по места и слушат зоналните съвети, организират хората, които се занимават с тази материя. И изобщо не е случайно, че ние като външна група сме работили паралелно без просто обещания, че направим нещо различно от тях, за да могат да се засекат нещата. Това не е вярно. За последния път гостувах тук по същата тема, преди 3 години нещо с Павка Дъбанов. Тогава, помня, колегите зададаха въпроси сходни на този. И тогава аз казах, че сме държава на свободното говорене, защото същия ден беше избора именно на 2003 година, за която Саша спомена. Това е една изключително талантлива генерация в България. 2003 е изключително талантлива генерация в България. Те първо ще има да чуем за звънчето от този набор. Имаше сбор на национална набор. Никой не знаеше за това. Ние в момента с вас водиме дискусии, ще отидеме в основата да маркираме няколко неща, без най-напред да отразиме изключително симпатичния факт, че
че нашите деца заминаха на ритна квалификация днес в Португалия, след като победиха именно Хърватска Сърбия, айде Лихтенщайн да приема, че може да ги бия, а Лихтенщайн не винаги вече може да се справим с тях или Люксембург, където пък е Европейската банка и нещата станаха много различни. Отиват на една много тежка ритна квалификация, на 23-ти срещу Финландия, на 26-ти срещу Португалия и на 29-ти срещу Ирландия. Това е отбор воден от Радан Петков, Данчо Петков. И тук надявам се никой няма да възприеме това, което ще кажа по обратен на начина, по който го казвам, но първите 11 в този отбор за мен са исторически. И те са резултат именно на специфичните демографски динамики, които, на които сме седели анализираме. Първите 11 на Данчо съдържат или имената и участниците в първите стартовите 11, четири момчета, които не се водят етнически българи. Това е именно това, което се случва. Така, сега да почва отзад напред по някои въпроси, които също постави, не го спорвам. Само една метка искам да кажа, че може би аз съм един от малкото, които поканих тези деца и треньори, то отказа, не знам защо, БФС е отказал да участва в представянето на тези деца. Е така да ги види широката или по-малко широката футболна общественост, но аз им ги поканих отделно като състезатели на отделен клуб Хикс, Игри, Зет и... И тогава първо ще има... Не, не искам да кажа, че... Защото казва, че Българския футболен съюз се отказа. Какво общо има футболен съюз с отказаните деца? Не, не, децата се появиха. Това искам да кажа, че те... Българския футболен твак за се хвана за твоите думи, че те не искат да говорят гласно, не искат да популяризират работата. Не, не е въпросът. Въпросът е това концепция приятна. Тига да работа и спокойствие и ние предто ще шумиме и да има непрекъснато преса върху това, което правим. Защото техният подход е това професионален. Но публиката си гради различни фигури и те са грешни. Те са като реплика в американски филм. Не е това, което си мислиш. Много често не е това, което си мислиш. Тъй като покрай нашите неща ние сме се срещали неведнъж с всичките абсолютно и сме ги дискутирали и те отделно си лоти и си сверяваме часовниците и сезоналните съвети, да разменяме идеи, търсим. Това, което сега ще сте имал сам проучвайки с това казвам, че такива хора трябва да бъдат чувани. Дали ще приемат, дали ще ни приемат нашето, няма никакво значение. Но важно е да избистрим 4 поредни години, хайде още една слова. 4 поредни години, 2001, 2002 и 2003 съм канен като външен човек на германския футболен съюз, заедно си французин и ирландец, да стоим да слушаме техните дискусии за промяна на селективната политика и централизираното развитие на състезателите в Германия, като външни хора, които не сме обременени от техната система. Ако чуваме нещо, което на нас не ни е приемливо, да дадем знак. И те да го обсъдят. Това се случваше. Сега. Първо, в много телеграми говорят. По отношение ограниченията на чужденци. Ние говорим чужденци и за чужденци. Гражданите на Европейския съюз. Това не преодоли. По европейския договор всеки граждан на България, граждан на Франция, граждан на България. Въпрос на клубна политика е дали ще привлича от тези територии или няма да привлича. Там, където са търговски дружества, футболен съюз няма абсолютно никакъв шанс да се намесва и да ограничава. А той равно не може да ограничава и в аматьорските клубове, защото когато е граждан на Европейския съюз, никой по никакъв начин не може да го ограничи за. Това е въпрос само единствено на клубна политика, т.е. на разяснителен процес. Що се отнася до малките, които се вземат състезатели, като в случая, за който говори колегите, загубят 9 деца, не може да има компенсация веднага, защото това са аматьори. Те са със статут на аматьори, вътре в устава на Руския футболен съюз е описан статут на аматьора, т.е. те са регистрирани като би трябвало да си плащат и членски внос, за да бъдат критикирани, кога да им дава шанс за развитие. По закон за лицата и семейства, единствените, които определят бъдещето на състезателите до 18 годишна възраст са техните родители. Това е непреодолимо и то е така по абсолютно цяло следващо, те имат и отделно пък карта за правата на децата. Тоест тук оставаме на това положение при първи професионалния договор, ако сме създали състезател, който дотига професионалния футбол. Ако е в долните лиги е аматьор, той нека бъде аматьор и да стига да търси и допълнителна работа, защото това не би трябвало да може да го изхарва.
отношение на, на многото малки. Тук точно, според мен, трябва да, да започнем от училищните шампионати. Задължителни са. А те в момента нямат никаква координация и има много сериозна мъка да се води разговор с министерството. Всички се фокусираме в отношението на Българския футболен съюз, Министерството на младежта и спорта, но изключително пропускаме по отношенията с Министерството на науката и образованието. Много е труден разговор. Аз лично съм се занимавал на няколко пъти, не говоря сега при този министр, но предходи малко преди това, занимавал съм се с подобна атака в Министерството на младежта и науката. Повярвайте ми, никъде, абсолютно в нито една институция в България не съм срещал повече тежки бюрократи, които не желаят да работят, които ти ги размърваш и той не усипи спокойно кафе. Затова съм обикал и да награждавам шампионата, защото това е бил некоординиран шампионат. Нямаме координиран шампионат с училищата много. И тези опити за координация се правят и не могат да се постигнат. Или един ще е недоволен, и другия няма да има време. По отношение на материалната база. В България към този момент, не знам след сега как ще, но към този момент са 671 клуба. 671. В професионалните лиги, включително двата, които хвърлиха бялата кърпа, са 34. Останалите са аматьорски клубове и са в своята аматьорска организация. При това положение трябва, може би, да внимаваме най-важното да проследим къде са най-добрите центрове и академии, в които да фокусираме усилия. И там, където са по-малките, когато намерим нещо по-добро и кладиво, да го приемем и да го развиваме съответно при запазване интереса на тези, които са създали до този момент, който ние ще го видим. Записах си едно и беседа, като говореше Сашо, да ви питам, знаете ли кой е Теодор Андронов? Не. Ви не знаете. Аз знам, че не знае. Той и аз не знае. Теодор Андронов, но знае и аз не знае. В интерес на истината, макар че познавам отлично и клуба, и човека, който хвърля сърце за него. Това е дете 2008 година от покаяне. И има повиквателна за национална сбор. Да, това е първи сбор. Сашо там вече е тотален експерт, що се отнася до първи сбор, роли, селектиране и така нататък, защото и го работи. Значи намерва. В това, което ние давахме като обосновка, именно заради дисбаланса в населението, и настояването за възстановяване на добрата колаборация при организиране на училищни шампионати, ние предложихме да си правят месечни сборове, които не са селекционните сборове по зоналните съвети, в конкретни центрове в България, които все пак има добра материална база, в някаква степен все още е доста добра в Сливен, например, долу Коматево, на Разград базата, на Правец, националната база тук, може още няколко. Така че регионално и зонално можем да... Аз обичам, понеже имам страхотен приятел от Кали Петро, Василий Стрелско. И много обичам да споменавам точно Кали Петро. Значи, там може да има едно дете. И то е в една, както каза и Сашо, въпрос на методика. То е в някаква обща методика, някаква обща тренировка, но талантът му е такъв, че може да бъде развит. И тъй като той към този момент не може да напусне клуб някакви други причини, да може да поне малко-малко да се зададе програма, по която да се готви, да се опитаме и малкото да си съберем, да си го съхраним, да си го сложим на масата за развитие. В Англия, например, към новината година лицензираната академия са 93 точка. Всички други са социални академии. Във връзка с моите занимания в Германия преди 20 години, много активно работят с Хамбургия. Те започват преселектиране още след деца Б, още 12. И тогава задава въпрос на тенисския директор. Не бъркате ли? Не изповядваме друга хипотеза, че на 16-17 трябва да е финална оценка. Той казва, до този момент, както съществуват академията, ние сме допуснали 0,33 грешка. Тези, които сме казали, че трябва да се насочат към други по-малки, те ги наричат социални академии, те вече могат да спорят на училище да си играят. Той казва, нашата задача е да създадем професионални състезатели. И тъй като не всички се развиват като професионални състезатели, в Англия, например, когато навършва 16, това е първо професионална възраст, при летния сбор първите 3 дни са лиценз С. Тоест, той ако не се развие като състезател или не отиде в университета, може да упражнява професия и да работи с децата. Има различни модели. Например, пак в Англия, в Нотингам. Управляващият образователен център Шон Бифлер, който не се е развил, изучил се страхотно момче,
и прави инициатива и Нотингамския университет, който е топ 10 на света, прави 4 модула образователни. По този начин те не ходят в отделно училище, а преминават модули. Ако успеят да преминат и 4 образователни модула, те са перманентно приятели в Нотингамския университет. А ние имаме комуникация с доста други университети с опит в тази част, които също могат да я направят модули. Спортните училища са решения, както някога беше. Но футболът е тотално изключен от системата на политиката в държавата. Футбол не е в тези 55 спорта, които се подпомагат централизирано от държавата. А, както споменах, само 34 в момента са в професионална лига. Другите са на Тръс клуба, това е социална город. Българските клубове масово имат общинско финансиране и слава Богу. То само потвърждава, че сдружението на общините в Република България е най-добрият, най-хубавият, най-невероятният партньор на българския футбол и българския спорт. Към този момент, като идвах към студиото, си направих сверка с няколко клуба, които са на общинско финансиране, две групи, които ми се обадиха преди 2-3 седмици, дай съвет какво да правим, защото бюджета още не е разпределен. И ние нямаме това, което успяхме от спонсорите, на които, защото сме им помагали, затова ми се обаждат. Просто няма средства да си поддържаме канадера. Как да постъпим? Сега ще го кажа, тъй като това се излъчва, даде им една идея, казах го на тези, с които се чух преди да влезе в студиото, да разговарят с кметовете си, тъй като в крайна сметка в по-малките места кметовете не могат да знаят всичко и трябва малко да им се помогне на тях. Там, където са им сметките на общините, с решението на общинския съвет, да отидат и да сконтират, може не е цялата сума, до пристигане на бюджетните средства, тъй като банките тогава няма да откажат, тъй като това са гарантирани средства в бюджета. Те са разпределени, те са гласувани бюджети, така че да могат да продължат състезанието, защото е напълно възможно. Така както продължават, да не могат да си завършат сезона и да групи. Така както стана, например, в Лоби заради неразчет. Не говоря за нито ги, защото там са малко различни неща. Така че за мен, тъй като това е най-важното основата, длъжни сме да възстановим много добрата организация, колаборация с училищните шампионати, за да потърсим децата. Любителят на футбол познават отлично Джо Гомес. Джо Гомес е намерен в училището до базата на Чарта и е създаден от Сергей Балтача. А Дебола Лукман на 15 години го намира в същото училище. Две години по-късно отида за 10 милиона в ЕРА. Ще ви кажа български случай, който масовият човек не знае. Не съм попитал дали желая да го повестя този случай, но сега ще ме изтърпи в крайна сметка и аз съм правил добри неща за него. Името Ивайло Челчев. Ивайло Челчев е намерен от Емил Димитров и наша скромност на една ливада край Плевен. На една ливада. Ивайло Челчев към този момент е един много добър математик, който има над 40 медала в баскетбол. И го привличаме в футбол. И само след 2 години той беше капитан в Б група на отбора само 17 годишна възраст. И този човек продължава да стои най-добре поставения български играч, включително от любителите на статистика за всички мачове в момента, т.е. с най-висок стандарт на статистика за всички мачове, които изиграл кариерата си. Включително и след това тази изключително тежки травма, която направи. Следователно, ние ако ги търсим, може да намерим при това ограничение. Ние сме ограничени и все по-ограничени ще бъдем. Сашо казва, ражда ли се и се раждат. Значи, който има възможност да отиде в началото на септември, когато идват мъничките в клубовете. То можеш да стоиш там и да... Е така просто, ако обичаш играта и обичаш това, с което се занимаваш, а не залозите или онази голяма игра, която върви в момента в финалната част на големите турнири, а обичаш наистина играта, там можеш да плачеш от умиление, вече са страхотни, но са все по-малко. И последно, защо трябва да възстановим много оперативно нещата и комуникацията с Министерството на образованието и училищата? Защото там, където има школи, там е много сериозно платено, таксите са много високи и там вече започва да идват само деца с много добър стандарт, говорбитов стандарт. Един от най-големите спонсори на футбола в момента в България ми сподели само преди около месец, че той се е втрещил от това, че няма бедни деца в футбола. Всъщност, ние лишаваме именно от това да се лишаваме да ги видим. Да ги видим в училище, както и той ги е видял
на финална четворка. Това, което внасяме като предложение в Комисията съюз, да се възстанови, ако ще имаме 4 зони, да се възстанови турнира между зоните, селекции на зоните. Ако направим трета линия на под-Б групите, да направим същото, за да може да им ги покажем. Да покажем, защото в момента няма ресурс и от хора, включително и от средства, да се обикаля България по стъпта. Аз мисля, че темата за работа с подрастващите и така една единна методика и подобряване на организацията е безкрайна, но надявам се Футболния съюз да се опре на хора, които не само си така са на щат към централата и към отделните клубове, но и на такива хора с опит като господин Йорданов и така хората, които вие извън професионално ангажирате към централата, са опитали да обедините едно изследване и да предложите едно по-оптимизирано развитие на тази игра, само ще спечели. Надявам се, че в футболната централа работят професионалисти, които да се опитат да задвижат българския футбол към по-добри позиции, тъй като няма да се лъжем, че ситуацията на този етап не е от най-добрите. Благодаря ви за участието. От мен Георги Симеонов, от студио Дерби, от любезните домакини на най-добрия хотел, арт хотел на Балканите, хотел Нел. Довиждане в следващия път. Благодаря. Саши, благодаря ти. Благодаря. Благодаря. Благодаря.